Привет на всички! Днес ще разгледаме един малко по-различен проект. Ще направим въвеждане в проекта AG Investment Group. Съдържание, какво ще разгледаме днес с вас? Малко повече информация за нас. Какво е криптовалута? Какво е криптоборса? Малко повече информация за QX. Информация за тристранното дружество. Какво получава всеки в това тристранно дружество? Какво е сигнал? Петте предимства на Age Group, процес на напускане на сигнал и възстановяване на разходи. Ще започнем с малко повече информация за нас. Ние сме част от компания Age Group, която е създадена през 2018 година в САЩ. През 2024 година навлиза успешно на европейският пазар и помага на много хора с инвестирането. Цели 80 милиона щатски долара гаранция са включени в проекта, за да осигурят финансова сигурност на всеки един от нас. Както знаете, когато се отвори ново предприятие, фирма, заведение, ресторант, фризьорски салон и така нататък, има един капитал, който се внася в началото. Той може да бъде в България минимумът е 2 лева. А тук имаме внесени цели 80 милиона щатски долара. Age Group е компания, която помага да търгуваме с криптовалута. Какво е криптовалута? Сега ще разгледаме. Криптовалутата е дигитална валута, която съществува само онлайн и се основава на блокчейн технология. Тя позволява сигурни и бързи транзакции без нужда от банки или посредници. Криптовалутите се използват за разплащане, инвестиции и съхранение на стойност, като най-популярната сред тях е биткоин. Къде търгуваме с криптовалути? В криптоборси. Какво е криптоборса? Криптоборсата е онлайн платформа, която позволява търговия с криптовалути. Покупка, продажба и обмен между дигитални активи или традиционни валути. Тя функционира като пазарно място, на което се срещат купувачи и продавачи, подобно на фондовете борси, но с фокус върху дигиталните валути. Това е като онлайн пазар. Представете си го по този начин, на който ние можем да търгуваме с различни валути. Една от най-добрите криптоборси е QX. QX е криптовалутна борса, която предлага модерна платформа за търговия с дигитални активи. Ние, които имаме възможност за допълнителен доход. В 21 век има много различни опции, в които ние да получаваме финанси от много различни начини, като вече въпросът е ние дали ще вземем тази възможност или ще я подминем. Всички имаме желание за развитие и тук ще разгледаме едно тристранно дружество между AG Group, QX и нас. Това тристранно дружество помага на всеки един, който е част от него. Както виждате, три равни части. Age Group има нужда от повече хора. По този начин печели от дивиденти и допълнителни бонуси при сформиране на екип. QX е трейдинг платформа, която печели от такси и комисионни при тегляне. А ние печелим пасивен доход и дивиденти с помощта на Age Group и QX. И тези три парчета пъзел ние получаваме една много добра система, в която всички са доволни и всеки помага на другия.
Ако някой има допълнителни въпроси, може да се обърнете към някой от агентите в Edge Group. Те с радост ще ви отговорят и ще ви разкажат много повече. Какво е сигнал? Някои от вас вече може да знаят, но за тези, които все още не са наясно, търговски сигнал е част от процеса и помага за да направиш печалба. Членовете получават сигнал всеки ден от професор Антони Смит. Всеки един от вас, когато официално стане член в Edge Group, ще получава по два сигнала на ден. 5 предимства на Edge Group. Първото предимство е, че получавате един дългосрочен стабилен доход с помощта на световни данни с изкуствен интелект. Сигнала на Edge Group е с 99,6% доходност. Това означава, че 99,6% сигналът винаги ще бъде правилен. Предимство 2. MCB сертификат за борба с финансови престъпления на САЩ, който се актуализира в реално време всеки ден. Това показва, че търгуваме с законовите разпоредби и гарантираме, че средствата са на място. AG Group има MCP сертификат, който е един много важен сертификат, сега ще го разгледаме, който е против престъпления в онлайн търговията. Предимство 3. AG Investment Group Fund Company е създаден с първоначален капитал от 80 милиона долара, за да се гарантира безопасността на средствата на всеки член. Какво означава това? В случай, че има проблем с криптоборсата, AG Group ще възстанови разходите на всеки един от нас. Предимство 4. Дългосрочно сътрудничество по проекти. AG Investment Group и HUX имат 10 годишно споразумение, следвайки основната концепция на тристранното дружество. Предимство 5. В допълнение към получаването на сигнали, членовете могат да получават допълнителни доходи при препоръка на нов член. Печалбата се определя по депозитът. Когато вие вече сте член в AG Group, имате възможност да си създадете екип от хора и когато вашият човек направи депозит, вие получавате различни награди. При създаването на екип от 5 човека, вие получавате трети сигнал и дивиденти. Процес на пускане на сигнал. Как да пуснем сигналът? Отваряме HUX приложението на нашия телефон, избираме договор, който е най-долу в средата и след това функцията ме покани. Утвърждаваме поръчката и след края на времето проверяваме резултатите от транзакцията. Ако има нужда, може някой да направи сигнал пред вас. Обикновено, когато вече видите веднъж или два пъти, ще сте наясно и ще можете да правите сами. Възстановяване на разходи. При привличане на нови членове, Edge Group възстановява допустими разходи, като условията са да има направен депозит и възоснова на валидни разписки и снимки. Защо Edge Group помага? Системата е win-win,
Когато помагаме на вас, помагаме и на нас. Много благодаря за вниманието. Ако имате някакви въпроси, може да се обърнете към агентите.